Портрети на ромски жени, сред които учителка, медицинска сестра, лаборант, социален работник, геолог. 20 примера за успешна реализация на млади жени. Как се е родила идеята за пътуващата изложба "Ромската жена е", разказва Вася Василева, здравен медиатор в община Ботевград. Участвам в един проект, който се нарича "Имам една мечта". Първо трябваше да направим една презентация, която да е за добрия пример на ромската жена. И от тази презентация се роди този проект, който е пътуващата изложба и показва добрия пример на ромската жена. В изложбата като пример за успяла жена е и самата Вася. Има как още да градим, но до момента да. Да възпитам децата си и да ги изуча. Имам 2 момичета, искам да ги изуча, да бъдат успешни и добри хора. 7 от портретите в пътуващата изложба са на жени от Ботевград. Микела Найденова е собственик на Център за неотложна медицинска помощ в Скравена. Аз за успяла все още не се чувствам, защото имам още мечти и цели за тази година, които се надявам да се осъществят. Какво мечтаете още? Вие по професия сте медицинска сестра, започнахте и така бизнес в Скравена. Да, в момента си имам амбулатория, която всички смятам, че са вече запознати с амбулаторията за неотложна помощ. Не искам все още да споделя мечтата. Надявам се след време да се стигне до там, че да се стигне и по телевизията за това, което наистина искам да осъществя. Но една от мечтите ми, аз в момента съм пак, ще ставам отново майка на второ момиченце и мечтите ми са свързани с тях да станат успешни в живота. Питам Микела дали е срещала трудности по пътя на своята реализация, свързани с нейния произход. Учила съм в българско училище между българи. Не съм чувствала дискриминация по никакъв начин. Да, трудно е да вече, може би след завършване на средно образование ми беше така леко трудничко, но то без трудности няма как човек да успее в живота. Но си заслужава. А сега вече, когато имате и бизнес, има ли някакво предубеждение у хората? Честно казвам, не мога да изкажа мнение за това, но може и да има. Елена Иванова е завършила българска филология. Работи като учител в техническата професионална гимназия "Стамен Панчев" в Ботевград. Винаги съм имала мечта, от дете си спомням да стана учител. Винаги ми е било цел и приоритет и я сбъднах. Труден беше пътя, но не е невъзможен. Човек, когато истински желае нещо, той го постига. С много труд, с много усилена работа, но няма нищо недостижимо. По пътя на своята реализация в живота Елена неведнъж е срещала предубеденост заради произхода си. Всички знаем, че по принцип, когато човек е от ромски произход, той е едва ли не никой, пренебрегнат и така нататък. Но човек, когато се чувства уверен, образован и че има място в обществото, той никога не е пренебрегнат от другите. Смятате ли се лично вие като добър пример, който могат да следват момичетата тук в вашата общност? Разбира се, смятам се и постоянно им давам пример на моите ученици да ме видят мен, да постигат мечтите си, защото и те могат. И те могат да реализират всяка една от мечтите си, стига да работят по нея. Един въпрос е свързан с това, че сте учителка. За сегрегираните училища по закон не бива да има такива сегрегирани училища, но практиката показва, че те съществуват включително и в Ботевград. Какво мислите вие за децата, които са принудени от обстоятелствата да учат в сегрегирани училища? Мисля, че това не е редно. Не трябва да е така, тъй като аз не съм учила в такова училище. Всички сме били равни и по този начин децата могат да вземат пример от по-добрите ученици, от по-умните и да се стремят винаги по-нагоре да се изкачват и да не се чувстват пренебрегнати, изолирани едва ли не, защото те се срещат навсякъде. След училище работят заедно и така се поражда, може би според мен, една омраза между тях. Пътуващата изложба "Ромската жена е"
е подредена в зала Хетеротопии до туристическия център. Официално изложбата ще бъде открита утре, вторник от 11 часа и може да бъде разгледана до 15 януари.